Беше да намерим рибарски магазин. За съжаление, отваря в 8, аз излезнах 7:30. Така, второто и най-важно нещо, след което трябва, след като намерите рибарския магазин, нали, за да питате за информация, калвели са, фрида и така нататък, разучавате къде са баниците и микичките. Не за друго, ми да дразни мен, дали с морски баници, мекици, врели. Та така, предполагам, че утре ще отида на първия риболов. Знам дали ще бъде на река Велека или ще пробвам за сафрит. Може да пробвам, интересно ми е дали барбуна, кълвена, изкуствени примамки, може да се тествам да хвана някой барбун. Много интересна и красива рибка. Ще духа. Се намираме на едно от най-красивите места на България, Синеморец. И то по-точно вливането на река Велека в Синеморец. Наистина, сега ще се пробвам да ви покажа като изгрее слънцето малко по-високо, за каква красота става на въпроса. Това е първи опит за риболов. Ще отидем да видим как е на реката и ще пробваме и в морето. Вятър е 8 метра в секунда. В момента има някакво затишие точно тук долу. Дано се получи някакъв риболов. Следващия път мисля да пробвам за сафрит. Сега ще тестваме тук. Малко речен риболов, да видим какво има в тази река, защото няма абсолютно никаква информация почти никъде. Какви риби могат да се ловят на спининг тук. Взел си всякакви воблери, щука, кефал. Надявам се на кефал. Информацията от местния, че е имало едри кефали, обаче морски, които са много трудни за ловене. Почти невъзможни на някои места, на изкуствена примамка, по-скоро са от случайен характер. Ще пробвам да ги изложим и тях. Ето той, че ли за какво става на въпрос. Oh,
Какво излиза тук? Каква риба има? Това риба уличен чай, чернокоп. Чернокоп в момента има ли? Къде? По голямото. Там дълбокото ли му казват на оная мест? Това е риби. Рика. Той то момчета. Казаха, че няма кефали в реката, този човек зад мен. Не знам колко е вярно, съм дължен да проверя. Морето е доста бурно и ще се пробвам по реката малко. След това ще мина по морето нещо на джикчи, ако мога да фана нещо. Гледам, че тук хората си се познават, сега ще видим кой какво лови. И дали изобщо има смисъл семята на изкуствени примамка, което в случай ме интересува повече мене. Абсолютно нищо не удря до момента. Скачат някакви риби, предполагам, че са мирни. Дори не почукват воблерчето или не го побутват поне. Както правят по някой път дори оклеите. Нямат интерес. Тие риби тук са хипстери, вегано хипстери. Първото почукване. Нещо удари Power Tail, както се бях заблеял. Това, което скачат в момента, което го виждат. Платерини и морски кефали. За тях казаха местните, че просто са невъзможни за хващане. Скачат. Преди малко скочиха тулупи от около килограм. Не са от нашите. Добро утро! Излиза ли нещо? А хищни риби има ли тук? В реката няма хищни риби. Нагоре. Нагоре? Нагоре. Към моста има ли? Там видях, че има един мост. Ето, нагоре повече. Има сом, да речем, и кефал. Сом и кефал, обаче кефал това нашия си, не, а, смисъл от не, не морски. Морски. А, морски. Морски, не речен. Той речен няма? Не. Тук не е речен. Ага. А евентуално нагоре, към Бурдилово на това. Да. Тук само платерина и... Не, тук платерина не. Редко може да се хване платерина. Видях такива морски кефали скачаха. Това е кефали и луповец. Да. А... Ти за тях ги пробваш. Аз от тях. Ма нищо не е ударил от сутринта. И от 1 метър вече, 10 минути. Да. А тия дребните лупавци ли са? Има едри, дребки, има не такива, това са тия белици там. Да. Белица, има муронаж и... Ма тука ли е муронажа? Има и муронаж, да. Ага. Но има и черноперце, но много са по-редко. А в морето има ли смисъл пром? Не. Сега като се вълнува така. Няма значение, вие да какво на мухали? Абе, на изкуствени примамки. Не, това забрава. Са не ти ли клъвна? Не, може и да клъвна. А, носта дълбокото. Това горе е една скала, къде се вижда. На носа трябва да се иде? Да. То има едни сини сгради, продължаваш зад тях. Ами, тук има едно дере, после минаваш него, качваш се на друго теко и отиваш при ония сгради и оттам в лево. Фактически, където е кея долу на тия на рибарите, да. От левата страна вървиш и слизаш долу. Да, ми ще ходя там сигурно пробвам за сафрит. Да, сафрит, но тук излиза, сега ми казаха циганка, излиза... Къде? Там?
Не, тука, на нашия плащ тук. Ага, тука? Да. Ми ще пробвам на чепаре. А, ще пробвам на чепаре тогава, благодаря. Плажа излизала циганка и чернокоп. Тако кажи, бе, брат. Хе-хе, браво е. Е, това муронаш? Това е лупавец. Не е ли муронаш това? Не. Това ли е лупавец? Това е лупавец. Я, може ли да го видя? Преди да се. Само пари да не те е ковна куката. А, не. Аз свикнал на траки. Това е лупавец. Да. С какво се различава от муронажа? Нарезово два пъти по-големи ги лови. Да, а с какво се различава от муронажа? Муронажа е по-широк. Ага. Опа. А, просто. Муронажа е да. По-широк. Ага. В смисъл не така на дебелина, а на отдолу корема му е по-удължен. Да, и муцуната май му е по-отдолу. Да. На муронажа. Е, лупавец не бех виждал. Е, аз от Дунава само муронажи и скобари съм. Да, по Дунава съм ходил, обикалял съм на всекъде надолу, но остава просто... И долу го има на Резово, ама на Резово са по-големи. Да. Те такива долу. Да. Долу, обраче... Огромни. Огромни са, да. А, е, добре, добре. Добре. Аз ще пробвам да метам с чепарето навътре. Аз чепаре тук, ще закачиш, има треволяците. Епа, нема... Да се... Ще пробвам. Той иначе... Долу му е това. Там. А, ема... Ема тука, щом викат, че излизава циганка. Тука нема, тука е плиткаш. Е тук. А къде излиза тази циганка? Кое? Еми нали циганка чернокоп? А, надолу некъде към тия спасителите никъде. Имаш ли удар? Не. Един лупавец хвана твоя приятел. Да, ли, да, бе. Чернокопа, къде да го търси? Тука. Вчера сутринта хванал. Днес друго море. Друго море, да. Трябва да е по-спокойно. Това е от днешното разузнаване, общо взето една разходка по плажа от тук до края до онези скали там. Минах по това геоджи, имаше костенурки, каракуди и някакви други дребни рибки. На самата река един човек хвана лупавец, нещо което прилича на муронаж. На морето един руснак каза, че вчера е ловил чернокопи, но днес не е хванал абсолютно нищо, понеже морето е доста бурно и каза, че днес не е ден за чернокопи сафрит от брега. За всеки случай проверих, нямаше абсолютно нищо. Общо взето за този един час, който се разходих, така помятах на воблери, чепарета, силикончета мятах в реката, но казаха, че нямаха хищници от нашите. Даже е тук размятах и малко морски воблери точно до скалата. С опит да извадя някой късметлийски черноморски лаврак, но да хванеш черноморски лаврак на спининг е
по-лесно ще ти е да оцелиш шестица от тотото. И то от тотото на Пеевски, отколкото да хванеш на нашото море лаврак с въдица от брега на случайно място. Bye for now, guys. Ще се видим утре.